Топ 3 продукта, с които да изненадате любимата си. Номер 1. Сешоар за коса Aeno HD1. Насладете се на комфорта и спестеното време с бързото сушене на Aeno HD1. Впечатляващия въздушен поток от 100 км в час ви гарантира бързина и ефективност. Има безопасен термоконтрол и магнитни накрайници за бърза смяна. Кажете с Богом на дългото време за сушене. Номер 2. Уред за гладене на дрехи Aeno GS1. Бързате за среща или за работа и трябва да се отървете от гънките върху дрехите си. Уредът за гладене на дрехи няма да ви кара да чакате и ще бъде готов за използване за 35 секунди. Има всичко в едно. Лесен за презареждане резервоар за вода, дезинфекциране и освежаване, удобна лед индикация и автоматично изключване на захранването. Номер 3. С денталния иригатор на Aeno DI2 вашата усмивка ще бъде блестяща. Има подвижен резервоар за вода от 200 мл, 5 режима на почистване с конец за зъби, начинаещ, лек, среден, висок и точков. С невероятния живот на батерията до 100 дни употреба без зареждане, Aeno DI2 ще бъде надежден помощник в грижата за устната кухина, дори когато пътувате. Тези и още много други продукти може да намерите в сайта на restock.bg.